Привет на всички българи с наднормено тегло. Казвам се Йордан Димитров и голямото ми желание е да помогна с каквото мога на хора с нежелана пълнота. Тоест на хора като мен. Аз лично бях над 100 кг. Над 90, над 100 кг бях. Благодарение на един уникален чай, който ми бе препоръчан от мои приятели, макар и да не вярвах подобни неща, установих, че има голям ефект. Билката, която ми се препоръча, самият чай, се казва фигурин. Възможно е някои хора да са чували за това вълшебно биле. Казвам биле, защото действително след като го опитах, се оказа, че е точно такова. Ако някои хора не са чували за него, добре е веднага да се опътят към своите компютри и да го открият в сайта figurin.ws. Оттам насетне ще разберете точно за какво става въпрос. Аз лично ще се опитам накратко да осветля себеподобните, тъй като аз съм един от тях, казвам един от тях, защото бях 100 кг, да дори и малко отгоре. Личната ми осанка безкрайно много ме притесняваше, направо безумно ме притесняваше. Влачех се по улиците и просто умирах от притеснения. От моите приятели, близки, познати, до откритото, което с цялата си сила на лечение ми вдъхна увереност, доверие и реших да го пробвам. Фигурин е един чай с лечебна сила. Само за един месец от 100 кг в момента съм 95 кг. Само по себе си, това, което ви казвам, особено при редовната му употреба, ще разберете, че това е самата истина. Продължавам да го пия редовно и съм безкрайно доволен за това, че има абсолютен ефект. Отново ще ви повторя, за да получите пълна информация, посетете незабавно сайта figurin.ws. Ще останете безкрайно доволни от ефекта на това биле. Препоръчвам ви го не за друго, за това, защото знам, че всички хора с наднормено тегло винаги и по всякакъв начин на улицата стоят не като един нормален човек с нормална фигура. Притеснението е нещо уникално за такива като нас. Именно за това аз лично съм безкрайно благодарен на хората, които ми го препоръчаха, и затова искам да се отзова. Така и започнах. Привет на всички българи с наднормено тегло, ако правилно се изразявам, да могат да разберат същността на моите думи и най-вече на самият чай. Премахнете излишните килограми. Желая ви успех от сърце!